Жесток побой над момиче в София, Момиче бие Мари и удари в главата на друго момиче. А извращението и унижението е заснето отново с мобилен телефон от гледащи гаврата. Сигнал за насилието бе подаден до редакцията на Ньюс 24 София. От скандалното видео, което получи от наши читатели Ньюс 24 София, става ясно, че биячката на момичето се казва Дарина. А част от младежите, които снимат гаврата и казват на висок глас името, докато снимат побоя над момичето, което през цялото време стои на едно място без да се защитава. Ще те отрепа, бе, крещи на висок глас биячката Дарина. От скандалното видео се чува. Точно започнах да снимам мамка му. Абе, отиди, съблечия, говорят младежите, докато момичето вече тръгва в неизвестна посока. Очаквайте подробности.